Искам да отворим. Майче да направи впечатление, че от известно време стоя непрекъснато в посланието към римляните в Новия Завет. Ами нещо Господ ме води нататък. Имаме нужда да си припомним неща, които знаем. И ако сме ги забравили, да опресним забравените неща. И така, Римляни 8 глава, искам да зачита от 28 стих до 30. Повече от победители. Амин. Повече от победители. Така започва моята Библия тази част от Римляни. Отгоре има като заглавие. Повече от победители. От няколко седмици Бог ми дава слово да говоря за достойния живот на християнина. От няколко седмици Господ ме буди да ви казвам, знаете ли, кои сме, дайте да си припомним кои сме. И днес Господ ми даде това слово, което всеки един повечето от вас го знае почти на Исус. Но нека да го зачетем. Но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога, които са призвани според Неговото намерение. Защото, които предузна, тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на Сина Му, за да бъде Той първороден между много братя. А които предопредели, тях и призова, а които призова, тях и оправда, а които оправда, тях и прослави. Амин. Благодаря ти, Татко Святе, за невероятното слово, което си ни оставил в твоето любовно писмо към нас, което е Библията. Малцина от християните затвърждават своето призвание. Мнозина не осъзнават даже какво е то, за съжаление. И днескашните ми разсъждения аз съм ги нарекла какво означава да се призовам. Размишлявайки днеска, Бог ме върна в Матея 4 глава от 18 до 22 стих, където се приближи до част от своите ученици. В тези стихове той говори и се обърна към тях и им казва, те бяха рибари. И той им каза, последвайте ме, елате с мен. Много пъти сме говорили за това, че Бог не отиде в синагогите. Не отиде по това време в висшата школа по теология в Ерусалим да изведе знаещите и много мъдрите, изучаващи законите там, до подробности, до йоти, до запитайки. Ами Господ мина покрай брега на Галилейското езеро, видя там неколцина рибари и им рече, последвайте ме. Сред нас има рибари. Кои успешни, кои неуспешни. И ми беше много интересно, защо Господ призова точно рибарите. Засмях се вътре в себе си и си казах, те рибари са особена порода хора. Тяхната порода граничи до фанатизма. Забелязвала съм, че страстните рибари, така като гледаме и така ходя, се разкарвам понякога, като имам време с моя син покрай езерото на Сънсет Парк. Там пък съм абсолютно убеден, че почти няма риба. Обаче гледам там хвърлили някои въдици, седат се спокойно на столчетата и чакат. Често пъти съм се питала, пък какво чакат, то риба няма, те чакат. Те си мислят, нали? Рибата не е кълве, но те ще
чакат. Тук имам един, който е с висше образование по риболов, брат Любо. Той не чака много. Той просто само ги омагьосва. Имам чувството, че като тропне с крака е така и рибата тък се хваща. И другите около него все неуспешни рибари. И в този ден му казахме, как ще са, как викам другите ще ловят риба. Ми ти оладя всичката, бе, като отидеш за другите не остана. Нали? Това е успешният риболовец. Аз малко говоря за тези, които са от вида на моя съпруг и дякона, нали? Дякона полови, на моя съпруг хич. Нали? Обаче фанатично са настроени да си купуват такъми въдици, да ходят тук и там, нали? Да слушат брат Любо полученията му относно тая посоката, да но хванат нещо, особено моя мъж. Нали, ма до сега си е подарена риба самяла, а обвена не от него. Но както и да е. Нали, въпросът е за фанатичността. Нали. Така си спомням, така като разсъждавам, и на времето моя мъж като ме е водил през озовирите да ловим риба, пак и успешно. Нали? И си спомням, бе духа, студ, от всякъде има там въдиците се приглеждат доста редовно. Не ги притеснява това, че лошо времето, не се обесърчават, нали? Не е проблем, нищо не е проблем. Те имат видение за рибата. Имат видение. Ще ловим риба. И зато и се реках, виж ти, каква мъдрост от Господа. Да не отиде при уния учените дед, халка бе си някакъв такъми, нали, рибански, а отиде при рибарите. Нали. Много интересно. Защо? Защото рибара има упоритост, има видение. Нали. И в словото казваме, четем, Петър каза, ама как ще влезем, Господи, цяло ладно сме ловили, риба не уловихме, ти каза, влизай. Обаче Исус каза, влизай, че ще ловите. Те ни чакаха в първа, втора покана, влезнаха, нацапаха, сложиха мрежите, тикнаха лодките и наловиха много риба. Мие, представете си, ако беше Исус хванал някой учен, нали, от теоложката висша школа и му рече, виж сега какво ще кажа. Ей, те и там цяла нощ са ловили риба, нищичко не са хванали. Айде влизай ти, значи тъкъмите, мрежите, ей ти и лодката, влизай да ловиш риба. И ония като почне, ами сега, те как не са наловили, аз и аз няма да наловя. Плюс това, сега не е точният час за ловене на риба. Редно е да видим, нали, какво казва науката. И човека разсъждава, разсъждава и не влиза. И си казах, ей, какво нещо е. Благодаря на Бога за тия рибари. Благодаря на Бога, че и нас самите на направи ловци на души. Преобърна естеството ни. И така, Словото Божие казва, но знае, че всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога, които са призвани, според Неговото намерение. Призвани. Какво значи да се призван? Това значи да се повикам. Това значи да се каня. Мигът, в който се срещнеш с Исус, е най-значимия, мили мой, в нашия живот, в твоя живот. Мигът, в който аз се срещнах с Исус, е най-значимия миг в моя живот. Някои ще кажат, най-значимия миг в моя живот е когато се оженя, когато родих първото си дете, когато ударих тотото, лотото, бингото, машинките. Но не. Най-значимият миг за човешкото създание е когато Исус го е докоснал.
Най-значимият миг на човешкото създание, когато се е срещнал с Господа на Господарица, Твореца на Вселената, Всемогъщия Бог, жив Бог. Той не е идол, не е умрял, той е възкръснал. Той не е дело на човешки ръце, да удраш глава пред него, да го целуваш и да разнасяш какви ли не болести напред-назад. Той е жив Бог. Жив. И той днес е тук. Здравей, Господи. Здравей, Исусе. Благодаря ти, че седиш на рамо с нас. Благодаря ти, Господи. Цялата ти съдба се определя от начина, по който приемаш неговата покана, по начина, по който му служиш. Когато аз приех Исус Христос за свой Господ и Спасител, беше, не разбирах какво става около мен, но знаех, че трябва да го направя. Не знаех какво точно. Не знаех защо трябва да повтарям една молитва там, която ми се казваше, но я повтарях. Не знаех, нямах никаква идея какво става и какво ще стане с мен. Но този миг, преди толкова много години, промени целия ми живот. Тази покана, която беше отправена тогава, 1990 година, пред нищожната ми персона, промени целия ми живот. Промени мисленето ми за самата мен. Всичко съдейства за добро, пише в Словото. Всичко съдейства за добро. За кого? Словото ни казва за тези, които го обичат. Кои са тези? Поканените, призованите. Ти там ли си? Там си. От кого са призовани? От Него. Бог действа. Бог действа. Бог действа за добро. Най-доброто, което може да се случи на един човек, е неговото спасение. Днеска, докато приготвях словото, както винаги човек е егоист и мисли за себе си. И ролях моя живот. И видях, макар и да съм забравила, че съм минала през доста страдания. Даже и сега минавам. Не само мои лични страдания. Боли ма. Боли ма всеки път, когато отида при някой и му споделя тая блага вест за спасение. И той ми каже, гледай се рано. Боли ма, когато виждам вас, мили мои братя и сестри в Господа, да страдате. И аз някак си не мога да ви помогна. Падам пред Господа в молитва и плача пред Него. Преди много време ви казах, вие не знаете, вашия пастор, който е мъж, колко сълзи е проля за вас. И знам. И трябва да кажа, че няма от наградата. Защото го и знам. Обаче съм го чувала сутрин, когато стане да се моли. Той не само се моли за мен, не само се моли за децата си, той се моли за вас. Чувала съм. Виждала съм му
сълзите в очите. Когато виждаш да с очите си безисходицата от дадена ситуация. Защото и ние се обезверяваме понякога, когато виждаме ситуациите около нас. Но някак си, като феникс от приказките, птицата, която никога не изгаря, знаем кого сме повярвали. Знаем как от нищото в този свят не е извикал, поканял ме, призовал ме за пълно спасение. И тогава ставаме и както се е случвало и вие сте го правили. И казваме, Господи, в тая немощ, която виждаме около нас, искаме ти да се прославиш. Искаме да видим твоята слава как минава. И сме я виждали. И сме я виждали. Загубвали сме много хора в живота си и за света. Смъртта е края на даден човешки живот. Какво си мислят хората от света за нас? Дали ни е мъчно? Да, мъчно ми е. Мъчно ми е, че преди години загубих най-голямата си приятелка, която ме доведе до Исуса. Господ не е използвал да ме вкара в църквата. Мъчно ми е. Не е виждал високия и ръз. Русите коси разпиляни по лицето и стройната и походка. Не се докосвам вече до интелигентността й и не чувам насърчителните й думи, понякога премесени с упрек. Защо, Жужо, мълчиш? Защо не говориш? Имаме нужда да ни кажеш нещо. Мъчно ми. Толкова години вече от тогава. Но знам, че е при Исуса. И знам, че ако аз продължавам да вървя с моя Господ и запазя тази покана, този призив в живота си, един ден ще я срещна. Пак така красива, висока, умна, интелигентна, радостна. Гада се казваш. Сега не знам какво е името. Там горе при Исус, но знам, че е при Него. При живота се загубих и други, които са ми скъпи на сърцето. И извън църквата и в църквата. За едните и за другите ми е мъчно. Но за тези, които са повярвали, имам надежда. А за другите ми е двойна мъката. Защото нямаме. Ако успеем да схваним тази мисъл за тази покана, която Господ е отредил за нас, ако успеем да схваним, ние ще разберем по-добре нашата уникалност. Беше време, когато звучах малко строго, тук от това място. Беше време, когато ви говорих. Слушайте, Господ не е за подиграване. Господ е любов, но Бог е и огън пояждаш. Беше време, а сега Господ мазове и мазнуди да вам върна обратно в първата ви любов. Там, където се срещнахте с Него. Там, където приехте Неговата покана. Там, където Той ви каза всичко, което съм направил, съдейства за ваше добро. Не се безпокойте. Всичко, мили мои. За тези, които обичат Бога, Той действа. Но знаем, че всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога. За тези, които любят Бога, Той действа. Може да не действа според както ние искаме, но Той действа. Действа. Бог е творец. Божият дух е творчески дух. Той
Той се движи непрекъснато. Дълно разберете това и това да изгради вярата ви. Не сте отхвърлени. Не сте поругани. Исус каза, мен мразят и вашите мразят. Но вие трябва да разберете вашата уникалност, защото вие сте призованите. Библията ни разкрива няколко етапа, които Бог предприема, за да извърши доброто за тези, които са го потърсили. Навремето гледах един много интересен филм. Моя невярващ приятел, който стои тук пред на първия ред, сега е наш пастър. Когато разбра, че съм повярвала, реши да ме заведе на един филм. Филма се казваше Исус от Монреал. До ден днешен обожавам този филм. Няма да ви го разказвам. Ние поначало много трудно го намерихме тук след толкова години, понеже е много стар филма и са го порязали тук и там, но както и да е, разказваше се за една група артисти, които решиха по случай Възкресение Христово в една католическа църква да изиграят на живо, т.е. да ползват градината на църквата, да изиграят на живо разпъването на Исус Христос и събитията, свързани около това разпъване. И главният артист с цел да изиграе ролята възможно най-добре, да влезе в образа на Исус възможно най-добре, тръгна по библиотеки и почна да чете, като на времето аз четах там нещо си за някой си и шуаха ностри, нали? Тръгна в библиотеките да чете, да събира сведения във връзка с разпъването на Исус и за самия Исус. И в американските библиотеки има хора, които събират книгите, оставени от любознателните четци, за да ги свърнат обратно на местата, където трябва да бъдат. И така една жена, която работеше точно това, мина покрай него. Той четеше там, беше разгърнал много книги и четеше за Исус. И мина покрай него, застана и му зададе един въпрос. За Исус ли четеш? Исус ли търсиш? Той погледна така и каза, ми да. И тя каза, той ще намери. В последствие, докато се подготвяш за тази роля, човека повярва. И тая вяра промени живота. До такава степен, че не можеха да познаят близките около него какво става. И играеше Исус с такъв жар и план, че аз, която бях в началото на вярата, останах безкрайно изненадана от този филм. Исус от Монреал. Потърсили са тези. И той върши добро. Аз съм го търсила. Не съм знаела точно какво търся, но съм го търсила. И той ме намери. Вие сте го търсили, всеки един от вас, независимо по каква причина. И той го е намерил. И това е уникално. Уникално. Интересното е, че преди да дойде призивът към мен и към вас, Бог вече е извършал три неща. И аз съм ги записала. Предознал ни е, избрал ни е, предопределил ни е. След тези три действия, той предприема четвъртото. Призоваването. Значи, предознал ни е, избрал ни е,
си родител. Преди, минало свършено време. Предузнал, избрал, предопределил всеки един от нас. И след като е направил тези три действия, той ви е призовал, поканял ви. И когато откликнеме на неговата покана, идва нашето спасяване. И после идват другите, които Словото Божие ни казва в Римляни 8 глава, от 28 стих до 30, нашето оправдаване и нашето прославяне. Няколко етапа. И аз ще се спра доколкото мога на всеки един от тези няколко етапа. И ще започна с това първото. Предузнал. Защото които предузна. Защото които предузна. Какво означава предузнал? Тук съм се записала. Означава, узнавам нещо предварително, преди да се е случило. Бог ни е познал преди да сме се родили. Тоест, Бог ни е обикнал преди да сме се появили на този свят. Той ме е възлюбил преди да съществувам. Малко трудно е за човешкия разум да разбере какво значи преди. Мен ме няма, пък той вече. Ами в това е невероятната Божия милост. В това се състои невероятната Божия благодат. Невероятната грижа на Бог. За това, че Той не е зачел и се е погрижал да влезем в този свят. Дал ни е живот с определена цел. Той е дал живот на всички хора. На всичко живо. Но на вас, които се наричате с Неговото име, преди още да дойдете на този свят, Той ви е познал и възлюбил. Господ знае абсолютно всичко в тая вселена. Знае ли, знае и ще знае. Той е невероятен. Той знае имената на всички звезди в вселената. Знае ли някой колко на брой са звездите в вселената? Учените казват, че те са 50 милиарда трилиона. Словото Божие ни казва, че Бог ги е поставил там, където са и им знае имената. Словото Божие много пъти го казвам и няма да спра да го повтарям. Ни казва, че Господ държи вселената в ръката си. Тоест, вселената намира края си в неговите ръце. Учените казват, че вселената е безкрайна, защото човешкият мозък не може да обхване, но Божието Слово ни казва, че тя свършва в неговите ръце. И ако Бог знае имената на 50 чета, защото за моя речник просто за ума ми не е способно да го приеме. И ако Господ знае имената на 50 милиарда трилиона звезди, как мислите, Той знае ли вашите имена? Ако в Словото казва, че ви е предузнал още преди да се родите, как мислите? Как мислите,
Знанието на Бог обхваща не само времето, в което живеем. Знанието на Бог обхваща цялата Вселена, вечността. Исус в Матея 10 глава 30 стих и в Лука 12 глава 7 стих ни казва: дори космите на главата ви са преброени. И ако Исус казва, че Господ храни врабчетата даже, как мислите? Какво е неговото чувство към вас? И пак казвам, ако успеем някак си да разберем пълното значение на тази дума предузнава, ще разберем уникалността на собственото си аз. Няма да спра да повтарям. Тези дни Господ ме води да оценим всичко, което Той е направил за нас. Не само да оценим всичко, което Той е направил за нас, оценявайки това, да го възлюбим все повече и повече и повече и повече. В 1 Петрово, 2 глава, първо послание на Петър, 1 глава, 2 стих, Господ ни казва: избрани по предузнанието на Бога Отца. Отново, избрани по предузнанието на Бога Отца. Бог не ни спасява, за да се чуди каква работа да ни даде в църквата и с какво да ни натовари. Бог ни спасява, защото има цел за мен и за теб. Има цел. Трябва да излезнем от собственото си мислене на собствената си мизерия. Трябва да разчупим собственото си мислене за собственото си аз. Но трябва да разчупим лъжата на дявола за самите нас. Трябва да излезнем от нашите цели, от нашите виждания. Целта на Господа е определена. Той не те спасява е така, за няма нищо. Той те спасява за това, защото има цел за твоя живот. И определено неговата цел не е твоята цел. Определено неговата цел не е твоята цел. Каква е моята цел? Каква е нашата цел? Можем да приказваме с дни, какви са ни целите. На едни целите са да забогатеят, на други целите са да оздравеят, на трети целите са да имат потомство, на четвърти целите са да станат велики личности, на пети, шести целите са славата, тщеславието, поклона от човеците. Цели, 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 цели. Но Бог е избрал тях. С определена цел. И неговата цел, за да те избере, защото е преценил, че това, което той ще ти даде, ти ще го направиш. Разбирате ли? Целта на Господа за твоето спасение е да направиш необходимото за разрастването на Божието царство. Ако всеки един от нас стои в собствените си цели, ако всеки един от нас стои в собствената си мизерия, дявола ще върши смърт и ад. Когато Бог ни избира за нещо,
Той знае, че можем да го направим. Тоест, да изпълним неговата цел за живота си, за нашия живот. Когато приех Исус Христос за свой Господ и Спасител, аз не знае неговата цел за моя живот. Но до ден днешен аз съм благодарна, че казах да. Защото Той промени живота ми. Тоест, неговата цел в моя живот се изпълни и продължава да се изпълнява и ще се изпълнява в името на Исус. И нищо не може да ме отдели от неговата любов. Нищо. Нито смърт, нито болест, нито гонение, нито глад. Защото днес, когато си минах моя живот, съм виждала и болест в живота ми, съм виждала и гладни години в живота си. Сблъсквала съм се със смъртта няколко пъти и по някакво чудо съм оживявала. И аз сега знам защо живея. И моята цел, искам да бъде негова цел. Ако живея сега този живот, го живея, за да изпълня неговата цел. Въпреки, че за мен смъртта ще бъде придобивка. Виждала съм много християни, които са се втурвали да вършат неща, които Бог ни им е казал и ни е искал от тях. И аз съм от тях. Виждала съм християни, които преследват своите цели и желания, без да се допитат до Бог какви са неговите цели и желания. И резултатът е пълен провал. Виждала съм хора, които са проповядвали с план и са се провалили. Виждала съм хора, които са водили църкви и са се провалили. Виждала съм хора, които са искали да изцеляват и са умирали. Защо? Защото това не е неговата цел. А това е човешката цел, която цели задоволяване на егото. А его има, когато има гордост. Името на гордостта е аз съм. Едно от имената на Бога е аз съм. Ама това е имената, името на Бог. Бог никога не избира неспособни хора или неподходящи за своите цели. И зато и мили мои, както днес, като им се обърна към мен, аз се обръщам и му предавам неговите думи към вас. Никога не бягай от призванието си, човече, от страха, че ще се провалиш. На времето когато повярвах и когато се обучавах в домашните групи и ходих на църква и слушах Словото и четях Библията, къде се разбирам и къде се неразбирам. Си виках, как хубаво обясняват Библията тия хора. Възхищавах им се. Как добре се справят. Колко знания имат. Кога ли и аз така ще ставам? Така си виках. Вечерно време, като се прибирах от работа и като прочетях някой пасаж от Евангелията и преди да легна си ги приповтарях и някак се съвиждах на една сцена и там говорих и се смеях на себе си и се викам да, бе. Докато един ден се случи нещо необикновено. Имахме евангелизация от църквата, голяма евангелизация в центъра на града. И след като пастора беше проповядвал
достатъчно добро слово и беше дошъл много народ да го слуша. Предварително пастора ни беше казал: вие не дейте стоя отпред ми, застанете отзаде, че хората, ако имат въпроси, да отговаряте. Съответно, така и направихме всички, които бяхме тогава, всички, които посещавахме църквата. Аз се спомням, тогава бях застанала до една от моите учителки. Тя сега живее в Лондон, казва се Луими. Тя е от Нигерия. Нали? Това е много интересна история за приятелството ни с нея. И бях застанала зад нея, почти се криях зад нея и така да видим цяло Луими, какво ще им говори на хората. Свърши проповедта и хората наистина се обърнаха към нас и започнаха да питат. И аз така съм застанала за това Луими, и Луими е отпреде, и тя започна да говори, да обяснява, хората слушаха и в един момент тя само каза и така, с ръката си, хвана моята ръка и ме изкара отпреде, тикнала сред тях в кръга от хора и казва: хайде ти отговаряй сега. И аз се погледнах така: как така ще отговарям, аз нищо не знам. Не, не, не се притеснявай, отговарям. И аз останах като стъписана. И тогава хората ми почти не разбраха какво станаха. Какво става, видяха ме там в центъра на групата и почнаха да ме питат. И аз почнах да отговарям. И отговарям. И виждах тия хора плачат около мен и викам: защо плачат тия хора около мен? Не си спомням какво им отговарях. Повярвайте. Но когато свърших, тя ми каза: направи го! Видя ли, направи го! Викам: какво съм направила? Говори Божието Слово! Викам: не знам, не помня нищо. Тя обаче беше много радостна. Минаха се няколко месеца и Господ ме събуди. Имаше, както каза една моя сестра: Господе, Бог има невероятно чувство за хумор. Много обичам да спам, обаче Бог винаги ме будиш посред нощите, за да ми говори Словото. И така, пак поредното събуждане. И тогава започна с думите: не се безпокои. И завърши с думите: първо търсете Неговото царство и всичко останало ще ви се прибави. Така, на другия ден отивам на църква. Бях се изградила навик и до денешен това навик в мене, да сядам на последните редове. Минах хвалението, излезла пастора. Тръгна да говори и както говореше, в един момент се спря. И аз усетих, че ще ми извика. И се сгуших на задния ред, да не ме види. Ма така се сгуших да се скрия. Той човек каза: абе сестра, жилето да е тука. И те взеха да ме побутват, нали другите. Пастората вика. И аз, тънища, ми тука съм. Излез преди и кажи на хората какво Бог има да им каже. Бях шокирана. Излезнах отпреди, застанах, погледнах това голямо множество. Казвам голямо множество, църквата тогава беше 500 човека. И аз трябваше да застана при тия 500 човека и да кажа какво Бог ми е казал. И тогава се сетих, не се безпокоя. И първо търси Неговото царство и всичко останало ще ви се прибави. Това ми беше първата проповед. И последната, докато дойда тук. Пастор Митко и пастор Ваня, когато дойдоха на гости, аз го припомних в този случай, той вика: ей, Бога ми, не си спомням. Абе, викам, ти не си спомняш малко, си го спомня много добре, защото трябваше пред 500 човека да говоря. Вижте, просто човек. Бог е дал дарби. Дал е дарба на всеки един от нас. И тази дарба трябва да се изпълни. Да я употребяваме, за да се изпълни Неговия план и Неговата цел в живота. Господ ми е дал дарба да говоря. Вчера говорих на 10 повече от 5 часа.
горкото момиче. Намерих добър слушател. Да ми дава да говоря. Господ спаси моята мизерна персона и ми издигна до уникално положение на негово дете. Призоваме, предознаме и ми даваме дарба, която аз да използвам за изпълнение на неговата цел. Господ не ми е дал дарба да пея. И аз не съм на амвона. Защото ако пея, няма да има никой в църква. Но Господ ми е дал да говоря. Не, че много хора има да ме слушат. Нали? Но може и един да е, но аз се употребявам, защото искам да изпълня неговата цел за моя живот. Просто кога огледайте се около себе си. Огледайте се вътре в себе си. И вижте каква дарба Бог ви е дал. Господ ни избира неспособни хора. Ни избира неподходящи хора. Той избира хора за спасение, които могат да извършат неговата цел. Поради тая причина аз ви говоря, че сте уникални. Поради тая причина непрекъснато ви натяквам това, за да го разберете. И наистина да започнете да употребявате дарбите, които Бог ви е дал за изпълнение на неговия план. Няма такъв човек в църквата. Няма такъв човек в Христовата църква, който да не е способен. Няма. Или да не е подходящ. Няма. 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 В 29 стих продължавам. Защото които предузна тях и предопредели да бъдат съобразни с образа на сина му, за да бъде той първороден между много братя. Предопределил. Гръцкият превод на тази дума е, дано да го прочита правилно, че хични маняма в чуждите езици, проризо, което значи да реша предварително. Предопределил. Какво ще кажете, мили мои? Това, че вие сте тук в тази църква, това, че всеки един е някъде в световната Божия църква, това е предопределение от Божия страна. Това значи, че той е решил предварително. Сега тук може да са повдигнат много спорове от вида. Има ли съдба? Няма ли съдба? Няма да говорим на тази тема. Аз говоря върху това, което Божието Слово казва. И взимам гръцката дума за предопределил, за да ви кажа, че щом сте тука, това значи, че това е решение предварително на този, който е създал цялата вселена. Това значи, че не сте случайни хора. Тоест, Бог е планирал вашето спасение. Бог е решил предварително промяната на вашия живот за добро. И той не само ви е спасил, той ви е определил да бъдете съобразни с образа на Исус Христос. Следователно, за да станем християни, наистина се иска лично решение. Но преди това решение да бъде наше, то е било Божие. Не сте случайно тук.
Не сте случайно тука. Не ще бъдат случайно тука и децата ви, за които ходатайствате. Не ще бъдат случайно тука и съпрузите ви, за които ходатайствате. Не ще бъде случайно тези, за които ходатайствате за спасение. Защото вие с молитвите си можете да промените Божиите намерения. Това значи, че ако се молим и ходатайстваме за спасение на даден човек, ние можем да променим мислите и насоките на Бог. И това, което важи за вас, които сте тук в тази църква и навсякъде другаде по църквите, може да се окаже решение и за други. Способни ли сте да се молите и да ходатайствате за спасение на хората около вас? Способни сте. Правете го. За да се изпълни Божията цел и за тяхния живот. Днеска много разсъждавах. И книги четах. И библии четах. И коментари четах. За неща, за които За слово, което ни е много добре познато и много проповеди са говорени на тая тема. За тези стихове от 28 до 30 глава в 28 стих до 30 стих в глава 8 на Римляни. Много неща. Даже тук съм си извадила някои разсъждения. И ще искам да ви ги прочитам. Някои твърдят, че учението за предопределението поражда наглост, защото, видите ли, Божиите избраници се хвалили с облагодетелственото си положение. Всъщност е точно обратното. Предопределението изключва хвалбата. То преизпълва Божия народ с изумление, че Бог изобщо е проявил незаслужена милост към грешници като тях. Хората, смирени пред кръста, се стремят да изживеят остатъка от живота си единствено за похвала на славната му благодат и да посветят вечността на това да се прекланят пред Агнеца, който е бил заклан. Затова, че Бог ме е предопределил да бъда в Неговото семейство, аз изпадам в преклонение пред Него и хваля Неговото име. Защото вижте колко са призованите и вижте колко малцина са избраните. Вижте колко много са хората извън Божия дом. И вижте колко малко са хората в Неговия дом. И аз хваля името на Господа и се прекланям пред делото на кръста заради това, че Той е видял на мен, на нищожната ми личност и е направил абсолютно всичко необходимо и всяко добро, за да стигна до Него. В Йоанна 6 глава 44 стих Исус ни заявява: никой не може да дойде при мен, ако не го привлече Отец. И в Йоанна 5 глава 40 стих друго пък казва: не искате да дойдете при мен, за да имате живот. И се получава на пръв път едно противоречие. Защо хората не идват при Исус? Защото не могат ли? Или защото не искат? Единственият въпрос, отговор е и двете, макар и да не можем да ги съвместим, но е и двете. Някои обвиняват Божиите избрани, че са самодоволни от това, че
Бог ги е предопределил за вечно спасение. Някои пък изпадат в другата противоположност, като казват, е, Бог ме е предопределил, няма проблеми. Ще върша подсъзнание. Той ме е предопределил, отделил ме, се живее живота, спрях каквото си искам. Да, но не е така. Защото ме е призовал да бъдем съобразни с образа на Христа. Така пише в Римляни 8 глава. И тях предопредели да бъдат съобразни с образа на Сина Му. Да бъдат съобразни с образа на Сина Му. Вашето спасение е спасение и то е факт. Но целта на Бог е да бъдете съобразни с образа на Сина Му. Тоест, да изработвате своето спасение с страх и трепет в Филипяни. Господ ни намеква за това. Намеква. Казва Божието Слово. Изработвайте спасението си с страх и трепет, с необходимата почет. Предопределението ни дава право да правим каквото си искаме. Божието Слово ни говори за това, че Бог е видял на нас още преди да се родим, за да можем да осъзнаем величието на Неговата благодат и милост и да му се поклоним и да му се покорим. Ако човек ми каже, че е предопределен за спасение, но аз не виждам никакъв плод в живота му, ще поставя под въпрос твърденията му. Наистина ще поставя под въпрос твърденията му. И така. Това са трите действия, които Бог е предприел по отношение на нас във Вселената. Предознал ни е, избрал ни е, предопределил ни е. Той не се е съветвал с нас по тези въпроси. Всъщност ние нищо не знаем за това. Не ни е искал мнението. Абе, Моника, искаш ли да те спася? Да те отделя? Пенче, искаш ли да те спася или да те отделя? Бог не ме е питал. Бог не ни е искал мнението, когато е решил да направи тези действия в миналото. Това не се е случило в нашето време. Това се е случило в вечността. Преди началото на нашето време. Той ни е предознал, избрал и предопределил. И тук съм записала едно изречение. И ние сме част от централната движеща сила на Неговия план. Ние сме част от централната движеща сила на Неговия план. Като ни призовава, Той ни открива. Няма да стигне една вечност да възхваляваме Бога за момента, в който Той ме е намерил. И Бог е определил благовестието
за спасение на човечеството. Това е движещата сила. И Бог ни е призовал чрез това благовестие. За тия, които не знаят какво е благовестие, това е блага вест. Коя е благата вест? Това е, че имаме Спасител в лицето на Исус Христос. Тогава, когато това благовестие дойде към нас, ние откликнахме и влязахме чрез решението си в Божията цел и план за нас. Божия призив, който е по Неговото намерение, връща към живот духовно мъртвите. Във Второ Солунци, втора глава, 13 стих, Божието Слово ни казва: а ние сме длъжни винаги да благодарим на Бога за вас, възлюблени от Господа, братя, за гдето Бог от начало ви е избрал за спасение чрез освещението на Духа и вяра в истината. Господ ни оправдава. Бог ни спасява и ни оправдава. Какво значи оправдава? Това значи невинен, това значи невинен. Считани сме за праведни чрез Исуса Христа. Ние нямаме наша праведност. Приемаме Неговата праведност. Това повечето ви го знаете. Оправдава. И като сме оправдани чрез Исуса Христа, трябва ли да спираме до тук? Трябва ли да спрем до тук? И да кажем до толкова. Сега толкова. Господ ме оправдава. Ей, здравей живот! Продължаваме, милички. Продължаваме напред в ежедневното си ходене с Него. Защото Неговата работа с нас не спира. Никой от нас не може да каже, че съвършено вече е приготвен за среща с Бога. Но никой от нас и не бива да се отчаива и да се погубва с мрачни мисли, че не е достатъчен за срещата си с Бога. В Йоан 15 глава, 16 стих, Бог ни говори. 16 стих. Вие не избрахте мене, но аз избрах вас и ви определих да излезете в света и да принасяте плод, а плодът ви да бъде траен. Я виж сега какво следва. Следва едно много чудесно изречение, което Исус казва. Та каквото и да поискате от Отца в Мое име, да ви даде. Нека го прочетем так. Това не са Мои думи. Това са думи на Исус. Кой ни е написал? Евангелист Йоан. Кой беше Йоан? Любимия ученик на Исус. Къде стоеше Йоан? Най-близко да Исус. Човека, който най-добре слушаше всичко, което той казва. Човекът, на когото Исус споделяше най-много. Любимия ученик. Единствения от апостолите, който умря от собствената си смърт. Останалите бяха измъчвани и обувани по най-жесток начин. Кой го казва това? Любимия ученик. Нека да го прочетем. И не го забравяйте. Вие не избрахте мене, но аз избрах вас и ви определих Божията цел. Да излезете в света
и да принасяте плод, и плодът ви да бъде траен. Та, каквото и да поискате от Отца в Мое име, да ви даде. Вярвате ли го това? Вярвайте. Вярвайте. Това ви заповядвам. 17 стих. Виждате ли? Това ви заповядвам. Господ казва да си любите един друг. Това е спойката в църквата. Любовта на Бога, която се изразява в нашите взаимоотношения. Това е работата ни за извършване на Божията цел. Да принасяме плод. Ние не можем да принасяме плод. Ние не можем да развиваме дарбите, които Бог ни е дал. Ако ние стоим само и казваме, че сме приели праведността на Бог, без да развиваме собственото си аз, да продължаваме да развиваме дарбите, които Бог ни е дал, с цел да се изпълни Неговия план, т.е. спасение на хората отвънка. Нашата работа е да благовестваме, нашата работа е да кажем благата вест, тяхната работа е да решат. А Божията работа е да ги отдели и да ги доведе тук. Това е неговата работа. Ние имаме обща работа с Бог. Неговата задача е да спасява, нашата задача е да казваме, че има Спасител. Това е. Това е. Простичко. И ако можеш да помогнеш, помогни. И ако нямаме любов помежду ни, която се изразява в взаимопомощ, в разбиране и подкрепа, сме кимвали деца на кантин и даже и свясни песенни за нас. И зато и нека всеки да помага според както може. По-нататък в Словото Господ ни казва, че Той ще ни и прослави. Това е факт. Исус в 17 глава в Евангелието на Йоанна казва, славата, която Ти ми даде, аз я дадох на тях. И ние се оправдаваме чрез възкресението на Исус Христос. Нашата съдба в Исус, нашия живот е Христос. И ако Бог ти е приел и ти е спасил и оправдал, Той ще те прослави. Това, което видяхте във видео. В момента, в който влизаме в Неговото присъствие, ние влизаме в Неговата слава. Помъчих се накратко да ви представя моето виждане върху тези няколко стиха. Преди да завърша, искам само едно да ви кажа. Не забравяйте глаголите, които са употребени в това слово. Те са в минало свършено време. Не забравяйте това. И аз като Исус искам да му повторя думите. Свърши се. Неговото дело се свърши. И вие сте тук, в Неговия дом. Благодаря на Бога. Бог да ви благослови за търпението, което имахте.